Българският букмейкър Еврофутбол организира за пета поредна година, юбилейна година, турнир по пейнтбол заедно с организаторите от Пейнтбол България. Двама от героите от Пейнтбол България в момента са при мен и ще ни разкажат малко повече както за турнира и така и за самата схема на протичане. Освен това и за оръжията, които се използват в тази прочута игра пейнтбол. Започваме с един обикновен въпрос, по-скоро представяне. Представете се сами. Вие сте? Аз съм Александър Димитровски, съм управител на фирма Пейнтбол България и председател на Българска федерация по пейнтбол. Аз съм Инджей Расовски-Криндо, работя в Пейнтбол България. Малко повече за турнира, къде ще се проведе той, правилата, регламента и въобще така малко повече. Турнирът ще се проведе на стадион Академика, който съответно се намира в комплекса на БАН, зад Плиска, на доста атрактивно място. Удобно е както за играчите, така и ако желаете да гледате. Комуникативно място е, значи на 31 май от 10 часа. Какво е усещането да спечелиш един такъв турнир? Какви са, освен това, качества, които трябва да притежаваш за едно такова? Значи, качествата, това не е индивидуално. Игра като първо нещо да кажа. Това е отборна игра, така че всеки трябва да си знае местата, къде и как да бъде разположен. Така че да може да става нормална игра с добра комуникация и с придвижване, да се изпълняват зададените неща по сценария, който е на терена. Тоест има си тактики, схеми? Абсолютно. Преди игра излиза схемата на игрището, наредените бункери, прави се схема и се казва ти отиваш там, ти прикриваш този. Тоест има тактика, не е просто да вземеш маркера, да тръгнеш да тичаш, да стреляш и каквото стане. Всеки един турнир, независимо за аматьори или не, за професионалисти, безопасността е винаги на високо ниво. Тук при аматьорите ние следим малко повече като организатори, като рефери за безопасността, вече на по-високото ниво турнири, какъвто беше примерно миналата година Балканската купа, която пак благодарение на Еврофутбол се състоя. Там вече отборите сами трябва да си следят тези неща и ние вече не ги предупреждаваме, правете го това, директно ги санкционираме. Тук ще сме малко по-толерантни от гледна точка на това, че ще ги подсещаме, но няма да има никаква толерантност от гледна точка на нарушение на правилата за безопасност. За всеки един участник ще бъдат предоставени от Еврофутбол топчета, които са 50 на брой, за всяка една среща, за всеки един участник, така че едно огромно количество топчета ще бъде изстреляно абсолютно безплатно. Също така екипировката се предоставя пък от Пейнтбол България абсолютно безплатно, така че за участниците няма за какво да се тревожат, единствено трябва просто да имат хъс за победа и да спазват правилата. Еврофутбол мога да нарека, че е най-големият партньор на пейнтбол като цяло в най-малкото в България, Европа и в цял свят. Защо? Защото фирма, която не се занимава с търговия или с организиране на мероприятия, т.е. извън пейнтбол като цяло, да помага пета година подред и то да помага по един начин, който е много над очакванията на абсолютно всички и това е нещо уникално. Така че Еврофутбол е един уникален партньор не само за пейнтбол в България, а пейнтбол като цяло. В името на аматьора, в името на участниците в предстоящия турнир, аз ще бъда, така да се нарече, в кавички жертвата и ще опитам върху себе си куршумите от пейнтбол маркера, за да гарантирам, че можем да издържим на чувството да бъдем застреляни. Чувството да бъдеш застрелян е, меко казано, страхотно, затова усетете изкуството на войната и чувството наистина си заслужава.